А? На раци? Во, нарквици апарати да... Апарати да го... Море, тия, какви си е? Ама ара ли ева нарквица тя, защото? Ако ти бръка работа, ми да барам други вие. Моля да го снимам с общото изработка. Вау, в учебна фаза е. Бога ми, вай... Една реклама е, бе. Ще направим реклама на YouTube, да е. Вака, че го изгледаме клипчето някое време, просто ще ни биде интересно. Интересно ще видя, че може да знаеш. Защото викам аз, още прашуев, кай мачкаш, не знам какви стоям проблеми моя, бе, сега не съм сигурен. Не се познава, кай тя познаеш? Сега. Не познава, не, защото казвам, ми беше сбор да знае кай мачкаш много баво, това от сега ме дойде да го има. Подгаш мачканицата да ли чуе.